Здравейте, мили приятели! Аз съм LS Deka и днес ще направя един тест отново. Играта е взета от пиратите и ако ми хареса и на вас ви хареса, мога да си я купя, а мога и да продължа да играя по този начин. Ще видим. Играта се казва The Forest, разработена от Endnight Games. Прочетах, че е Open World Survivor Horror. Това е много странна комбинация и... честно да ви кажа, хорор игри май само веднъж съм играл и даже не си спомням коя беше играта, но я играех само вечер. Само след 12 часа играех и пищях като момиченце. Беше забавно да се гледа отстрани, поне така ми каза момичето, с което живеех. Добре. Нека да видим тази за какво става въпрос. Малко ме притеснява, че звука е по-силен от гласа ми. Чува се дали да не го намаля една идея. Една идея ще го намаля. Ето е така. И ако не станеш, ще пробваме отново, нали така. Някакви други неща тук, хай, медиум, някакви, няма да ги пипам, всичко си оставям така. Има и кооп, което означава, че има мултиплеер. Може би трябваше да прочита повече преди играта. Какво е това кантино? Аз не съм почнал нищо. А тук имаме таймер, който отмерва излизането на следващия релиз. Alpha 012. Над една година. Бавничко е правил, той сигурно е сам човек. Нека да ми за какво става въпрос. Добре, всичко е разработено в алфа версия. Нещо да правим. Явно играта е доста голяма. Въпреки размера си, който изтеглих. Нали не заби? Не е забила, добре. Напоследък само някакви такива притеснения от игрите. Дали не заби? Дали не заби? Всяко замръзване, дали не заби? Я да видим какво става тук. Самолетче, гледаме филмче. Много добре. Може ли да се оглеждаме? Можем. Тук синковец се спи. Там някакви хора други. Може ли да погледнем отвън? Не искам да пропускам анимацията. Струва ми си интересно. О, фак! Самолета пада! Катастрофа! Дръж се! Виждам отпред въздуха! Не! Къде е кабината на самолета? А опашка имаме ли? Не се знае. И? Голямо падане през гората. Сигурно толкова бързо се случва самолетна катастрофа. Нямам си на идея. Какво стана? Ей! Кой си ти? Кой си ти? Остави го! Остави го! Индианецо, или къвто и да си ти. Това да не е нещо подобно на Lost сериала, а? Сега ще търсим люка. Малко енергия. Изяш нещо. Или оти да си починиш. Глад. Глад. Добре, имаме индикатори. Ето тук има нещо за изяждане. Опа, хапнахме и вижте как ни се пълни там някакви неща за жажда, някакви лекарства имаме тука. О, как се наядах с лекарства, сигурно хващат. Малко ми е такова. Не, малко сенситивити, я да видим сега по-обрелище. Така. Continue. Май малко по-обре. Дай да вземем тая брадва. Не мога, аз взех я. Какво мога правя с нея? Мога да коля и да беся. С брадва не можеш да бесиш, можеш да колиш само с брадата. Така, това ще го вземем, някаква раничка имам. Хубаво. Това е, ям ли го? Не искам да го ям, искам само да го взема. Добре. Има още неща. Това показва, че е за раничката. Добре. Телефонче. Много е хубаво. То за какво ми служи? 37 градуса, 70 хектопаскала. Добре. Влажност, 15 стъпки, нещо тук показва. Явно ще трябва да ги разучим тези неща в един момент. Така, тук може ли да дойдем по-напред? Трябва да може да дойдем. Можем да скачаме с пейса, с AWSZ. Стори ми се, че минавам през контейнера. AWSD, вървим напред-назад, с мишката се въртим. Явно, взимаме доста бутилчици с алкохол. Теп, мога ли те взема? Мога. Къде му беше маркерчето за зима? Нещо друго, което да съм забравил. Май трябва да излезем в гората.
и да видим за какво става въпрос. Птички, куфари. О! О, мога да го взема. Добре, още неща има тука. Нека да минем да навъртим куфарите. Отвори се. Така, така, нямам си на идея какво взимам. Виждам, че мога да го взема. Добре. Оп. Стори ми се чучук нещо. Само за секунда ще се увелича звука, че не чувам всичко. Фак. Трябва да е хорор тая игра, което означава, че... О, някой идва! Някой идва! О, как тичам? Тук имаш един куфар, пътя ще го разбия. И ще взема всичко от него. Не, някой, няколко са. Тичай! Аз с шифта тичаме, добре. Би про... Опа... Какво беше? Survival book. Добре, това е много хубаво. Но в момента някой ме преследва. Отвори се, куфър. А, спрях да мога да ударям силно. Пам! И го отваряме. Вземем всички сникерси и такива неща. Пам! И тук го отваряме. Пръчка. Камък. Някой шумна. Някой шумка. Ето ги е там. Да гледи да отида да ги набия. Как веднага тръгнах да се бия, защо? Значи, през цялото време, във всяка една игра, аз проповядвам мир и любов и следващия момент се озовавам в някаква гора, самолетът ми е катастрофирал, виждам някакви хора и първата ми мисъл е дали да не отида да ги прибия. А, какво? Дрехи. И... Аха! Добре, тук имаме някакви неща си, отварям инвентара и го затварям. Добре, това е много хубаво. А, мога да отида да се запозная с тях. Хайде ще постъпим... Ама все пак, хорор гейм. Отвлякаха си на ми. Мога ли да клякам? Мога да клякам, добре. Оп. Еги е там, къде пълзят наоколо. Фак. Случайно, ако ме чуете да пиште като момиченце, ще ви помоля да го пропуснете в коментарите си. Аз така пиште на страшните моменти. Няма никой, те избягаха. Моля, скоча върху крилото. Не. Някак си ми струва по-сигурно да се кача отгоре. А, мога. Така. Оп. Тук ми струва по-трудно да... А! Е... Ууу! Еноти, разни други животни, най-вероятно ще мога да се храня с тях. Къде отидаха те? Ето ги. Ето ги. Пределно ясно ми стана, че няма да сме добри приятели. Ако имах един лък да ги запукам от тук с лъка, ще да е много добре. Но нямам лък. Тичаме. Махаме се от тук. Определено се махам от тук. Не ми хареса място, където се намирам. Ще отида, там виждам езерце. Ще отида на езерцето. Или не езерце. Ела тук. Бечи, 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 бечи. Ела тук, бечи, бечи. Няма бечи. Избяга. Не е езеро. Някаква равнина е. След малко ще трябва да се ориентирам. Сигурно и храна нещо си направя. Подслон ще ми трябва. Тебе мога ли да те колна? Проповядвам мир и любов и... ПАМ! Не! Ела тука! И хода и коле наред. Добре. Нека да видим къде се намираме. И да видим какво може да направим. Там още гори. Имаме ли ден? Имаше някъде П като натисна. Ето, показва се това. Минус 5 градуса ли? Аз нещо не разбирам. Само секунда. Добре, това е беченце. Сърничка. Има ли още от тези гадове насам? Не. Тая на скали мога да си направя с
слон зад скалите някъде. Къде си е, Изродгаден? Оп, пропуснахте. Избяга. 6. О! Как падна от дървото! Ела тука, бе. Злите мъртви. Той бяга. Добре, и аз ще бягам. Ах! За малко. Още веднъж. Айде, айде. Ей! Добре, не успях. Ела тука, бе. Най-вероятно ще трябва да си храня с тези животни. Къде се намираме? Фак! Стига сте шумяли така. Искаме се да съм близо до самолета. Това пещера ли е? Не. Добре, нека отворим книгата и да видим какво пише. Basic Survivor Tutorial. Добре. Hunting Shelter. Тоест една палатчица ще си направим, а? А, и мога да го сложа ето тука. Има жаба тук. Щом има жаба, ще има и вода. Мога ли да го махна това нещо? Някак си. Аха. О! Може би към оная гора ми се струва по-добре. Това вода ли е? Що е така бистра? О, имаме водичка. Добре, от тази страна ще имаме водичка. Ще имаме гора за прикритие. Също така ще имаме и гора за дървета. Добре, измори се, приятелю. Виждам, че си жаден. А, не. Кое е жаждата? Нещо не схващам. Червеното е здравето. Синьото е стамината. Това, ето е стомахчето, означава колко съм гладен. Добре. Правим подслона. Ето тука. Така. Трябва да донеса 6 дъски. 6 пръчки и някакви листа. Добре, нека да ходим да търсим пръчки, камъни и дървета. И... сечем го, добре. Я да го направим едно ринче около него. Ето така. И... Ари път ниде. То от тази страна не е отсечено. Тимбър! Не върху мене! Добре. Какво правим сега с теб? Понг? Добре. Отиваме на там. Може ли да тичаме с дървото? Можем. Но сигурно ще огладнеем по-бързо. И, какво правим сега? 7 дървета, така ли? А тук отстрани си ги имам написани, бе. Някакви пръчки трябва да намеря. Така, мога ли да нося повече дървета? Имам камъни. Още едно дърво мога ли да взема? Мога. А още едно? Добре, не мога. Мога ли да го нося така? Мога. Още веднъж. Супер. Къде отива на другото? Опа. Добре. Колко останаха? Още 3 трябва да ме донесем. Само, че почва да става и мокричко. Това какво е? Камъче? Камъче ли? Какво ще правя с това камъче? Къде ме е брадвата? Как да сменям оръжията? Имам радиостанция. Камъче още едно. Нека хора да ги сложа ли какво? Нека някоя всичка да намерим, да. Ето е пръчката. Ще се качим от тук малко. Кой шуми така? Още пръчки, още камъни. Къде ме е брадвата, искам да разбера. Инвентар. Ето я. Така. Ето я. Добре. Нека да съборим и това дърво. Малко е далече. Колко ми трябват? Защо на локс не пада?
А, още три просто ми трябва. Тук какво е това? А, това е къщичката. Измори ли се, приятелю? Спокойно, е, сега ще починим. Може би вода е хубаво да пием, а? А да пием една соличка. Кое се качва? Ага, това е водата. Добре. Ще пием, значи, още една соличка. А, може да хапнем след малко нещо. Трябва да видим какво ще ядем. Да ни ядем джуча накрая. Айде. Не върху мен. Не върху мен. Някой знае ли дали те дървета могат да ме убият? Така, взимаме го. Другите се изтъркаляха надолу, което е много хубаво. Дали и аз ще се изтъркалям с тях? Оп, взимаме и това дърво. И тичаме. Много услужливо отиваш към... Оп, не скачай така от високо с два трупа на себе си. Така. Още един труп трябва да намерим. Така. И почти сме готови с първата задача. Ти какво си, камъче? Ти какво си? Животно, бе. Защо ми ги сменя? Не искам да ми ги сменя. Р? Ел? Каква е тази запалка, бе? Махни тази запалка. Махни запалката. Откъде е взех тази запалка? Ел. Добре. Махаме запалката. Взимаме този труп. Трябва да се засиля за камъни и пръчки. Още една пръчка ми трябват и 4 камъка и нещо за хапване ще трябва да намерим със сигурност. Къде може да има пръчки и камъни? Не знам защо реших, че във водата ще има супер много пръчки и камъни. Ако влезна във водата, мога ли да пийна? Аха, пивам, но стомахчето ми се празни. Ето, наджуркахме се с водичка, обаче трябва да хапнем нещо. Ще трябва да намеря нещо за ядене. Че нещата не отиват много надобре. Колко пръчки казах? Една пръчка. Тук има един труп, който после ще си го закараме на някъде. Камък. Защо тези камъни? А, те са за... Аха, с тези камъни целя. Значи ми трябват някакви по-солидни камъни. Оп. Да кажем, че с този камък ще оцелим нещо. Някое животно. Абе, какви с тези камъни де ще целя? Няма да целя. Имам си брадва. Е? Аха, голям камък. Добре. Големи камъни трябва да събирам. А защо няма пръчки в тази измислена гора? Една пръчка ми трябва, не повече. Аз като минавам през храстите шумя. Аха. Малък камък е то, не ми трябва, нали е малък? Да. Я да видим как го хвърлям. Тум. Това е голям камък. Така, още два. И една пръчка, бе. Една единствена пръчка. Виж какъв хубав камък, бе. Брадата ми мина през него. Аз ще мина ли през него? Не, ето е пръчката. Ще вземем още. Да има и сигурно и огън ще трябва да се накладем в един момент. Зайо Байо! Ела тук, Зайо Байо! Ела! Зайо Байо! Зайо Байо! Ела ти резно ушичките! Къде съм? А ти къде си? Зайо Байо! Още три камъка ми трябват. Къде ще ги търсите три камъка? Оп, ето един. Още два. Пръчки. Гладен съм и трябва да намеря нещо за ядене. Я да видим кое може да служи за ядене. Ти какво си? Да апгрейдвам оръжието. Листа. Откъде ги събрах тези листа? Медикаменти. Guide Survival. Добре. Да кажем, че е добре. Какво, няма място повече за пръчки, така ли? Камъни. Един голям камък, ето го. О! Добре, ще се върнем после тук. Трябва да намерим нещо за изяждане. Нещо ще трябва да убием. Трябва да се върна точно по тази линия, после, защото имаше доста интересни неща по пътя. Мога ли да падна и да се прибие въпроса? Айде ще слезем внимателно.
А мога ли да се заклеща тук? И да умра за винаги заклещен. Добре. Ти кво си? Камиче. Пинг! Може би ще е хубаво да се организираме за огъня. Така, готови. И сега да отидем за онзи камък. Не такъв малък, бе. За какво има такива малки камъни толкова много? Сигурно е хубаво в един момент. Ще мога да си направя някаква прашка, да речем. И да целя. Нищо страшно не виждам в цялата история. Само аз шумя. Стамината много ми падна. Може би като тичам по-бързо. Я да взема още пръчки. Така. Пръчки. Ще съберем малко ресурси. Виждам, че свършва деня. Камък. Моя камък? Не, ето го моя камък. Така, ето го камъка. Тук има пръчки, които ще събера. Фак! Какво събрах? Някакви части от тяло. Това беше доста неприятно, което видях и което направих най-вече. Зайо байо! Панк! А, как те изтървах! Почва да става доста тъмно тук. Малко се притеснявам. Малко, не много. Жаби, чувам жаби. Мога ли да убия някоя жаба? Сигурен ли си в това, което правиш? Сигурен ли си в това, което правиш? Да ядеш боровинки някакви? Се не си трудно, че мога да си взема нещо да сготвя, а? Какъв е шанса да умра от отравяне? Тичаме към бараката, да я сгубим и това ще ни стане дом, където ще спим. Скоро ще се наложи да спим. Няма да скачам от тук, ще заобиколя малко. Откъде си нямам и на идея вече. Фенерче дали имам? Нищо не виждам. Шет! Добре, трябва да направим нещо с това да виждам. Фак! Кой ходи? Добре, имам къща. Сейф и ZSP. Добре, C. Птички. Тях няма да ги коля. Добре, отваряме. Огън. Ето къде така ще го сложим пред къщата. И имаме ли всичко? Нищо нямаме. Няма да е сега с тези листа. Какво друго може да направим? Това е степ 2, значи. Аха. Black Twin Berry. Луницера. Луницера. Луницера са друг. Добре. Заваля дъжд. Тези са токсични, а тези са ядливи. Добре. Така мога да се пазя. Нещо друго мога ли да правя? Добре, идваме тука и правим C. Добре, и Z. Тъй като през деня нищо не мога да. През нощта нищо не мога да направя. Нямам се нерче. Бий се! Бий се! Нещастник! Ти ли ще ми посягаш, бе? Фак! Ти си жена! Ти си жена! Какво стана? Какво стана?
Целият съм покрит с кръв, трябва да си измия, за да избегна инфекция. Супер гладен съм, нямам никаква кръв, супер жарен съм. Добре. Важното е, че имаме инвентар още, което е хубаво. И ще хапнем две сникерчета. Фак! Със сел пускаме... запалката. Какво е това? Някакви хартизи. Запали! Те я носят мъртвите тука. Лаптоп. Моля да поиграя малко. А, запали ме! Какво е това? Добре. Нямам брадва. Нямам ли брадва? Запали ти казах. Имам брадва. Р. Добре. Струши го тоя куфър. Добре. Ценни неща имам в куфарите понякога. О, как си сплаших. Леле, как си стреснах. Шееееет. Къде е закована брадвата? Мога ли да я взема? Мога. А, не оцелих. Добре, сега оцелих. Нещо взех. Още лаптопи. Тая пещера е много оборудвана. Дали няма интернет в нея? Да пусна един имейл на бързо да дойде да ме спасят. И стая лайняна светлина от запалката. А! Passengers found. 3? Аз намерих 103 тука. Не знам защо си мисля, че това не е моето място. Така. Още нещо имаше? Добре. Не знам защо ми се струва, че това не е моето място. Сигурно трябва да се разкарам веднага. Има някакви умрели хора. Има лаптоп. Оооо, пистолет! Може би ще го ползвам този пистолет много скоро. Много скоро. Нека да съберем всичко възможно. Ай, уби го! Уби го! Добре, защо ме биете? А? Това ли беше играта? Добре, мили приятели, на мен лично много ми хареса. Нищо, че май нацапах гащите. Надявам се на вас да ви харесвам. Кажете дали да продължа по поредицата. Дигнете палче, ако е така. Коментирайте във Facebook, YouTube и Twitter. И ще се видим отново следващия път. Мерси за гледането.